част от първото издание на международния първия. Шесто място Йордан Моленов, Никол Шаламатов, Импулс, Благоевград. Пето място Момчил Тодоров, Лилия Александрова, Импулс, София. Четвърто място Иван Дължечев и Цветелина Малчева, Импулс, Благоевград. Трето място за Теодора Андон и Ивана Коенарова, Импулс, Благоевград. Второ място Николай Ленчев, Теодора Панайотова, Импулс, 2008, Пазарджик. Победители Марио Димитров, Йоанна Нендова и Импулс, Благоевград. Честити на призьорите в тази група. Ние продължаваме с следващата национална купа юноша старша възраст латиноамерикански танци. Шесто място Димитър Марински, Полина Томова и Infinity Team София. Браво! Пето място за Тодор Мандилов и Габриела Хаджиева, Импулс, Велинград.